Да, може да се сложи газ на двигател с директно впръскване. Без значение дали мотор е FSI, TSI, GDI и така нататък. Просто системите са малко по-различни от тези на двигателите с многоточково впръскване. Какво е по-различното? При обикновените двигатели с многоточково впръскване газта се подава в смукателния колектор, но при директно впръскване бензина се впръсква директно в цилиндрите под високо налагане. Затова газовата уредба трябва да бъде направена да работи заедно с бензиновите инжектори, а не вместо тях, както е при многоточковото. Системите за директно впръскване впръскват газта, а бензиновите дюзи продължават да подават малко количество бензин, за да не изгорят, защото се охлаждат от него. Реално караш на смесен режим. 85-90% газ и 10-15% бензин при добра настройка. Монтажът е по-сложен и по-скъп, обикновено от 1000 до 1500 лева повече, отколкото на стандартните газови уредби. Не всеки сервис може да го направи качествено. Ако се направи неправилно, има голям риск от прегряване на клапани и повреда на бензиновите инжектори. Извода какъв е? Да, може да се сложи газ на двигател с директно впръскване, но трябва специална уредба и сервис с опит в поставянето точно на такива. В зависимост от километрите, които изминавате, ние вече не препоръчваме поставянето на газ на коли с директно впръскване. Може да се огледате за дизел или бензин, ако са малко километрите. Също така много зависи дали карате повече градско или извънградско. Последвайте ни за още съвети от света на автомобилите.